Фондация Денислав Тодоров. Общност от млади хора с мисията да открива и насърчава развитието на млади таланти в България. През 2024 година поставихме началото. 30 авторски песни. 10 млади таланти в професионално студио за пръв път. 5 финалисти на голямата сцена. Един победител, избран от публиката. Жури от 3 професионалисти в музикалната индустрия. Близо 100 души екип и доброволци. 6-членен бенд. Струнен квартет и над 20 гости-изпълнители. Над 100 000 гледания само във Фейсбук. Над 50 000 прочитания в 24 часа. Отразяване от БНТ, БНР, Нова, Радио Тангра и други медии. Достигнахме стотици хиляди души с нулев маркетингов бюджет. Днес сме готови да умножим ефекта. С повече съдържание, смела стратегия и ясен хоризонт. Да превърнем конкурса в ежегодно събитие за авторско изкуство. Подкрепете развитието на младите творци в България, като станете част от общността на Фондация Денислав Тодоров.